Здравейте, вие сте със Светът и ние, аз съм Поли Златарева. В този час поглеждаме към новините от света, защото колкото и далечени да ни се струват, в крайна сметка винаги ни засягат. Пандемията от COVID-19 го доказва. Днес ще говорим точно за това. Вирусът и как се минават границите на Балканите. И още Байдън срещу Тръмп за разделената Америка и българската общност по западното крайбрежие ще говори до сегашният генерален консул в Лос-Анджелис Веселин Вълчев. Вижте още от света в минута от Теодора Гатева. Световната здравна организация препоръчва да не се използва антивирусният препарат Ремдесивир за лечение на пациенти, хоспитализирани с коронавирус. На този етап, според тях, няма доказателства лекарството да намалява смъртността или времето за възстановяване. В Съединените щати Pfizer и BioNTech ще кандидатстват за одобрение на ваксината им срещу COVID-19 в Агенцията за храните и лекарствата. Дания и Швеция облекчават частично карантинните мерки, а Гърция въвежда допълнителни правила. Бързи тестове за всички, които влизат в страната през кулата Промахон. Всички останали изисквания остават в сила. Германия отбелязва 75-та годишнина от началото на Нюрнбергския процес, в който са осъдени 21 нацистки ръководители и организации. Заради пандемията събитията са без публика. Трибуналът е триумф на цивилизования свят над безчовечността, каза германският външен министър Хайко Маас. Нюрнбергският трибунал става първият международен съдебен процес, който признава военната агресия за най-тежко престъпление срещу човечеството и наказва виновните. Принципите, заложени в устава на процеса, са признати за общовалидни норми на международното право. Мощен циклон в източната част на Русия, леден дъжд, последван от обилен снеговалеж, създаде сериозни трудности. Най-сериозно е положението в град Владивосток. Хиляди домакинства са без ток заради скъсани електропроводи. Местните подразделения на гражданска защита и пожарникари отстраняват паднали дървета и клони, счупени от тежеста на леда. Според местни медии, подобно сериозно обледяване не е имало през последните 30 години. И още по темата COVID, знаете, Външно министерство препоръчва да не пътуваме в ситуацията на пандемия все пак, ако е наложително. Ето правилата за преминаване на съседните ни страни. Румъния. От началото на този месец е актуализиран списъка на държавите за пристигащите, от които се налага 14-дневна карантина. България е в този списък. Карантината не важи, ако ще останете в Румъния за по-малко от 3 дни, т.е. 72 часа. И представите отрицателен PCR тест, направен до 48 часа преди влизане в страната. Карантината се намалява и ако на 8-я ден от нея си направите тест и резултатът е отрицателен. Транзитното преминаване е свободно за идващите от България, включително и за шофьорите на тежкотоварни камиони. Турция. При съмнение за здравословно състояние на пътниците се предвижда извършване на тест на самите пунктове. Носенето на маски е задължително на закрити и открити пространства, включително и при пътуване в автомобили. Контролът е стриктен. Налагат се строги глоби за нарушителите. Ако е неотложно да пътувате, препоръката е това да не се прави късно вечер заради въведения вечерен час в Турция. В Гърция българските граждани могат да влизат на територията на Република Гърция с отрицателен тест за COVID-19, направен не по-рано от 72 часа преди влизането на територията на страната и предварително попълнен формуляр за пътуване и получен QR-код. Въвежда се вече и бърз тест на кулата Промахон. До 30 ноември се забранява придвижването извън границите на окръзите в Гърция с изключение на отиване на работа, здравословни причини. Въведен е и вечерен час от 21 часа до 5 сутринта. В някои окръзи имайте предвид, че има ограничение за движението дори и през деня. Ако то е наложително, се издава специално разрешение след попълване на формуляр. Сърбия. За престой се изисква отрицателен PCR тест 48 часа преди влизането в страната. Ако пътувате с деца до 12 години, не е нужно и те да имат отрицателен тест. Според инструкцията на сръбския здравен министър, няма да се изисква отрицателен PCR тест на чужди граждани от пограничните райони и на хора, които извършват селскостопанска дейност или работят на територията на Сърбия, на които работодателят от Сърбия обаче е издал документ за трудова заетост при условията на реципрочност. Република Северна Македония, българските граждани могат да пътуват без ограничения.
Ето сега и другата новина, която убедена съм много бързо ще обиколи планетата. Джо Байден спечели изборите и в Джорджия. Това показва резултатът от повторното броене на гласовете в щата. По последни данни, кандидатът на демократите е бил подкрепен от рекордния брой от около 80 милиона избиратели в цялата страна. 17 дни след президентските избори в Съединените щати вече категорично е ясен и резултатът в Джорджия. Там се наложи повторно броене заради малката разлика под 0,5% между двамата претенденти. Броенето на ръка за втори път на 5 милиона бюлетини продължи дни наред и след него е ясно, че преднината на Джо Байден пред Доналд Тръмп е намаляла с 1400 гласа спрямо първоначално преброените, но все пак е достатъчна. За кандидата на демократите са гласували 12 284 души повече, отколкото за настоящия президент. Така Байден затвърждава победата си с 306 гласа в електоралната колегия срещу 232 за Тръмп. Представители на властите в щата Джорджия увериха, че повторното броене се е наложило заради човешка грешка и няма никакви свидетелства за масови измами или изборни фалшификации. В разрез с традициите, президентът Тръмп все още не е признал изборните резултати, а екипът му от адвокати направи пореден опит да хвърли съмнение върху вота с нова серия обвинения. Фирмата, която брои гласовете и има контрол над вота, е собственост на двама венецуелци, които бяха съюзници на Чавес, а сега са на Мадуро, в компания, чийто председател е бизнес партньор на Джордж Сорос, най-големия дарител на Демократическата партия, на Антифа и на живота на чернокожите има значение. Тръмп е завел 30 дела, свързани с изборите, от които 19 са или оттеглени, или отхвърлени. Обрат в резултата е невъзможен, категорични са анализатори и юристи. А Джо Байден навършва днес 78 години. Той ще е най-възрастният президент на Съединените щати, когато встъпи в длъжност на 20 януари до година. Според Байден Тръмп сега ще коментираме с досегашния генерален консул в Лос-Анджелис Веселин Вълчев, бивш посланик и в още няколко други страни. Здравейте, господин Вълчев. Как ви изглежда този спор? Признавам си, на мен безмислен, при положение, че вече имаме дори и повторното преброяване в Джорджия. Вижте, аз предполагам, че при вас са имали прекалено много анализатори, които са правили така цялостен резултатите от изборите. Но това, което аз бих искал да подчертая, което според мен е най-важно, това е, че американското общество е разделено. Ако погледнете първите три години на Тръмп, те бяха белязани с ръст на икономиката, с ръста на производството, с създаване на много работни места. И изведнъж появи се ковидоепидемията. След това започнаха едни протести, най-вече след убийството на Джордж Фройд. Да. Знаете, че тогава протестите, които отначало бяха мирни, които бяха против полицейското насилие, постепенно те се превърнаха в едно отрицание на расовата дискриминация. И тази расова дискриминация, ако си спомняте, Европейския парламент е нарече структурно институционална. И в дадения момент това, което мисля, че е най-важно и трябва да знаем, е това, че американското общество е разделено. Разделено водораздела преминава от, по всички възможни линии. По всички възможни линии. Като се започнем от причините за ковидоепидемията и се стигнем до расовото неравенство. И вероятно този политически спор също ги задълбочава тези разногласия. Но какво да очакваме светът, а и България в частност, от новата администрация, която ще встъпи в Белия дом на 20 януари с новия президент? Да. Разбирам ви. Значи, необходимо е да се знае, че в областта на външната политика много силно значение играят първо администрацията на президента и след това Конгреса на САЩ. И в тази линия ние не бихме могли да очакваме някакви изменения спрямо външната политика към България. Естествено, биха могли да има няколко нюанси. Но това, което за нас е важно, че ние сме стратегически партньор. Този стратегически партньор е връзан с една рамка. Тази рамка е в областта на отбраната, в областта на индустрията, на производството, на икономиката, развиване на демокрацията и върховенството на закона, естествено. Сега знаете, че беше подписана една 10-годишна пътна карта от министъра на отбраната. Също така имаме и разговори най-различни, включително тук бих включил и разговора за самолетите F-16. Така че, като цяло,
бих искал да кажа, че ние не бихме могли да очакваме каквито и да било изменения спрямо политика. Естествено, като казвам тези нюанси, може би бихме могли да участваме, че ще има повече натиск върху американските фирми, които са в потока, които доставят помпени станции и така нататък. А също така трябва да знаете, че Байден е специалист по Балканите. Значи той е специалист по Балканите още от 70-те години, когато става сенатор. Значи ще има ли специално отношение към Балканите тогава? Надявам се. За добро. Надявам се за добро. Естествено, че се надявам за добро. Да, защото видяхме реакция, изказано съжаление за това, че България казала не за преговорите началото на Република Северна Македония. Но ми стане любопитно, вие казвате, американците са разделени. Сега по традиция казваме, българите по света навсякъде не са един. И българите ли са разделени по западното крайбрежие, което отлично познавате? Да, или може би бих казал българо-американците. Значи, те някой път предпочитат така да бъдем, тъй като да, голяма част от тях са и жители на щатите. Естествено, че когато има избори, българите са разделени, защото едните са в едната страна, другите са в другата страна. В щатите това е много лесно, защото има две големи партии и там е ясно кой на коя страна е. Но когато говорим за, по принцип, за българската общност, за диаспората, сега изборите, това е един сравнително кратък момент. Ако погледнем като цяло, българските общности, общностите на българо-американците, в момента върви, аз бих казал, един процес на единение, на обединяване. Сега, понеже тръгнахме да говорим за българските общности, е много важно за мен да кажа, че значи, общност това не са няколко българи, които са събрали. Не, за да има общност, трябва да има спойка, трябва да има някаква кауза. Има ли спойка и кауза, която събира българите, там, навън, в чужбина, защото в България тук, като че ли все не можем да я намерим тази кауза? Има. Коя е? Значи, ако трябва да ги изброявам на първо место... Една. На първо место ще сложа училищата. Значи, в щатите има 53 български училища. Това са съботно-неделни училища. Училища, в които децата, българите, които цяла седмица ходят в американско училище, събота и неделя отиват и учат българска история, българска география, български език и българска литература. И тези училища са направени, между прочим, знаете ли кога възникват българските училища зад граница? Кога? Това е преди 120 години, когато българите, които отиват зад граница, те винаги са считали, че един ден може би ще се върнат. Ако те не се върнат, ще се върнат тяхните деца. И затова те са създавали училища, за да могат децата да учат български език, да учат на българщина, за да могат един ден да се върнат. Ако си спомняте, след освобождаването от османско иго, тези, които се връщат да правят България, това са българите, които са живеели в западните столици. Това е така. Така че на първо място аз казвам българските училища. Държавата, българската държава много помага на българските училища. Ние имаме една национална програма, която е български език и култура. Но инициативата си е на самите хора, на някой ден българин, нали така? Инициативата е на самите хора. Да. Затова аз бих казал, че учителите, които учат в тези училища, това са едни български апостоли. Финал на нашия разговор, български апостоли, това е много хубаво. Значи вече е време тогава и за българско лоби. Нали така? Говорим за еврейското, за албанското време, за българското лоби вече там. Това е така. Значи, първо знам, че думата лобизъм в България... Да, звучи по по-различен начин. В Америка е друго. Финал вървим. Да, това е, така да се кажем, нашето балканско отношение към лобизъм. Но лобизма е създаден в щатите. И то знаете ли откъде? Значи, лобизма е създаден благодарение на първата поправка на американската конституция, която казва, че всички граждани имат право с петиция да се обръщат към правителството. Надяваме се, че това ще стане. Така че аз се надявам, че тези българи, които постепенно започват да получават все по-голямо признание и в обществен, и в културния живот, те ще започнат да бъдат лоби спрямо България и да разпространяват България в щатите. Добрите посланици на България, много ви благодаря за това участие. Веселин Вълчев, досегашен генерален консул в Лос-Анджелес. Така се разделяме, уважаеми зрители. Благодаря ви, че бяхме заедно. Приятен уикенд!